здравейте хора, реших малко да поиграя TS, защото качвам клипове на Майнкрафт, тъпия ТТВ. Вече съжалявам защо съм пращал, защото съм снимал клипове. Защо не се огледам. Ето биха приятел от матбот. Ето го и да, те го скачат. Имам хак, да, ма не чак толкова силен. Да, те имам дрънати предвица. Сега трябва добре да се пазим, защото кака много капани. Да, ма и аз мога да заложа. Той пък той какво фърля бомбата. Като си извая пушката. Нега Стаси. Стаси? Нека друг. Да. Ето. Аз съм с самурай хак. Можете си го свалите от хакове за TS. 1 по 6. Во, и така да ли ме раде? Даде. Добре. Мара бе. Така ми скокна. Като мишка. Може да идем за споли. Его моя човек, дето беше. Пошел фаним. Не мога да убия. Ето. Трудно, ама. Беше един. Ега, пак беше мой човек. Мога да бъде това Стаси. Ти къде си? Бегам. Нямам патронки. Тия ли е край. Самаха без патронки. Да, ти отзад и отпред. И отстрани. Другото ме страни искат ли? Показва да изобра на банка, нищо. Ето го. Хайде, Стаси. Що ме зада? Къде си? Тръгвай там. Той е хакер. Ето още да... Бяги на един угър. Имам 53 кила, ето ме. Пише Team Power, 53 кила, 170 нещо. Ти не знам. Ето не ми пречи да вървя, ако искате гледайте киловете. Вземи си билетче за линейката. Защото аз си главам. Трябва да по-добре вземи. Няма правя клипова точно 10 минути, така че
Tchau.